Наистина ли Ниагарският водопад стана червен за 10 минути? Според Facebook профилът End Time News, да. Това твърдение се разпространи мълниеносно в социалните мрежи, но вярно ли е то? Нека проверим. Използвах SiteEngine, за да проверя дали снимката, която се разпространява, е генерирана от изкуствен интелект. Резултатът? Според SiteEngine има 99% вероятност снимката да е създадена чрез AI. След това потърсих хидроложката доктор Ребека Томпсън, която според публикацията е казала, че никога не сме виждали нещо подобно през живота си, но не успях да намеря никаква следа за съществуването и онлайн. Десетки коментатори под публикациите, които живеят в района, твърдят, че нито са видели подобна промяна, нито такава е била отразена в местните новини. Проверих дали някоя медия е съобщила, че Ниагарският водопад е станал червен, но не открих нищо по темата. Някои от коментаторите се запитаха дали причината не е светлинно шоу, което често се прожектира върху водопада, но според сайта на Ниагара Falls State Park от 27 май до 6 юли прожекции се провеждат между 20:30 и 2 часа през нощта, а публикацията твърди, че водопадът е станал червен на 22 юни около 5:36 сутринта. Според сайта за проверка на факти AFP, говорител на Ниагара Falls Tourism е изпратил имейл, в който казва, че водопадът не променя цветовете си по този начин. Понякога става кафяв при силни валежи, но не червен. Та, каква е истината? Ниагарският водопад не е станал червен за 10 минути. Това е измислица, разпространена от профил, който редовно публикува дезинформация. Затова е важно да проверявате информацията, която виждате онлайн с авторитетни медии. Бъдете критични и ни последвайте за още видеа. До скоро!